Не го прави. Не отваряй тази кутийка. Не казвай и дума повече. Слушай, не мога да ти позволя да ми го причиниш. Преди да те срещна, бях голяма кучка. Сериозно. Наистина, никой не ме харесваше. Преди теб никога не казвах моля и благодаря в ресторанти. Никога не се усмихвах и не се смеех на шеги, освен на моите. Не оставях бакшиш, обиждах, постоянно правех забележки. Бях студена, раздразнителна, груба, лицемерно състрадателна. Но откакто съм с теб, започнах да се чувствам мила отвътре. Добричка. Открих, че ми се приисква да се разхождам в парка, да свиря с уста. Имам тези мисли, тези подбуди да дарявам за благотворителност, да помагам старчески дом и да прегръщам хора. Откакто съм с теб, давам дребни пари на бездомници. Помагам на стари дами да пресекат улицата. Дори купих подарък на приятелка на редовна цена. И беше нещо, което знаех, че ще ти хареса. Не виждаш ли? Не виждаш ли, че ме направи добра? И най-страшното е, че ще отвориш онази кутийка и ще поискаш да се омъжа от теб. И аз просто любезно ще кажа да. И ще бъда добра до края на живота си. Ще си пея умбая до края на дните си. И после, един ден, ще се събудя и ще осъзная ужаса, че съм живяла добър живот, че съм допринесла за света. Моля те, за Бога, не отваряй тази кутийка. Планетата има достатъчно добри хора. Не се нуждаят и от мен. Аз съм кучка и искам да остана такава.